Христос казва: всичко мое Твое и Твоето мое. Онези, които не разбират смисъла на тези думи, казват: страшно е това нещо. Ти, докато не подадеш ръката си другиму, не може да се ръкувате. Христос казва: всичко мое Твое. Значи, подава ръката си Господ. Подава ръката си и Господ му подава своята ръка. И хората така трябва да правят. Но те така не казват, а само казват: Боже, дай ми! А те не дават. Пита някой: трябва ли да се разтвори за светлината? Не питай никого, но веднага разтвори прозорците, защото ти си на правия път, щом като търси светлината. Всички уния хора, които не отварят прозорците на душата си за светлината, представляват като лукови глави. Вземете една лукова глава и ще видите, че тя се състои от няколко люспи и ципици. Има миризма и има малко лютивина на вкус. В това сравнение има една аналогия между човека и лука. Лукът, който има претенция, като го свариш, той нищо не струва. И човек, който мисли, че е нещо, Господ го туря в гроба и така го сварява. Ние често се обиждаме от някоя лоша дума, казана от някого. Например, кажат ни вагабонтин. Ако не вършим волята Божия, а само вземаме и не даваме, значи, че ние сме спрямо Бога вагабонти. Всякой, който не дава своето си на Бога, той е вагабонтин. Като кажете: всичко, каквото имам, Твое е, Господи, само тогава сте човек. Като кажете така, и светлината казва: и всичко мое е Твое. И тогава ще видим плода на тази божествена светлина. Не можете да имате веселие, щастие, блага, здраве, ако не кажете в себе си: всичко, каквото имам, Господи, Твое е. А ако едно цвете е затворено и ме пита какво трябва да направи, аз ще му кажа да се разтвори, за да даде възможност със светлината да проникне вътре.